Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един страхотен апартамент с една спалня или двустаен, който се намира буквално на няколко минути път от центъра на град Банско, буквално в широкия център. Това е антрето, доста голямо антре, където имаме голям гардероб с окачалка за дрехи, както виждате. И тук интересното е, че кухнята е отделена в отделна стаичка. Ще покажем нея. Ето така. Тя не е много голяма, но е напълно индивидуална, за да може пък холът да е свободен. Ето показваме така, което не пречи в хола да се сложи маса. В самия коридор се намира и банята. Е доста голяма, с прозорец и с душ кабина. Отделен бойлер. Тук показваме го. Тоалетна и душ кабина. Сега ще отидем в хола. Може би от тук по-добре се вижда коридора, колко е голям и какъв голям гардероб има в него. Сега влизаме в холът. Той е доста голям, просторен. Имаме и балкон. Имаме прозорци на изток, север и запад. Тук вече имаме маса за шестима за хранене. И най-интересното имаме и камина. Сега ще я покажа от този ъгъл. Това е източният прозорец. Т.е. тук ще грее слънце до обяд през лятото. Ето показваме доста просторен хол с страхотна камина, действаща камина. Както каза, комплекс се намира много близо до центъра на Банско. Долу имаме малко спа центърче, което се ползва от собствениците срещу минимално заплащане. Също така има и механа, която е собственост на самия инвеститор, но и тя също може да се ползва при определени условия, когато имаме рождени дни или честване на нова година. Спалнята, голямо двойно легло и голям гардероб. От нея също се излиза на балкона. Сега ще покажем и балкона. Хубава гледка, гледа се и цялата рила. Показваме го и него. Ето това вляво е рила. Това е. Тук сме много близо до ресторант, до механа Бански хан. За ориентир да го кажа на хората, които са запознати с Банско. А центърът, както казах, е може би 5-6 минутки пешком. Много хубава сграда, с страхотно спа центърче. Такса поддръжка 8 евро за квадратен метър за година. За повече въпроси ще оставя моите данни на линка под това видео. Тук показвам коридора отново, където са банята и отделната кухня.